Вики, тук ли си? И така хора, аз съм Косак и Лудия с стангата и днеска те търсим и днеска ще се обърнем на още един наш приятел, но първо това ще му се обърнем, ще го пусна. И така хора, ето ни върнах се, оказва се нашия приятел е бил заед, имаме работа и ще играем само двамата на Among Us. Естествено, хора, изключваме си звука, за да не чуваме и никой какво къфи. Георги, ако ти аз през Google казах Косачи, Да. какво ще кажеш, ако оставяме стари аз и ти? Ами, много неща се стане. Първо сте. Чакай, стари като мене, бе. Не искам аз да съм Мордекай. Аз съм Мордекай. Мордекай не може да го спре никой. Аз съм Бам. Добре, идват хора. Направо съм го да отварим постъра между. Хайде, човек. Хайде. Сенчал още един. Нима. Ето, дай да. Чакай. Давай, бе! Ти спи добре. Аз не съм по дяволите. Човек, това сте много яка песен. Ти спиш ли добре? Не спъки, че си пърда. Човека се... Как ми се макна? Готова, хора, аз го направих, бегних, квичи и това и направо го направих. Ей, това на мен ми е вълното. Който бил. Добре. На мен е супер. Не миня да се направя симата карта. But! Аз го правя и не излизам. Монстър, БГ монстър. Човек, монстъра, БГ монстър, човек. Ако ми платиш $10 по PayPal, те каза кой е. Хора, това от кой влогър е? Ако ми платите $10 по PayPal, ще ви каза кой е монстъра. Той е платига. Хора, Ангел каза, ще ми купи Джунер. Ангел си го направи. Казвай кой е. Казвай кой и ти го купувам. Монстъра е! Гласувай за светло-зеления. За светло-зеления. Той е като монстър. Не, светло! Зелен. Човече, някой не твои. Не, брек! Лайм. Човек, и двамата са на лайм и оранжевия. Лайм е, брат. Лайм е по-гаден. Следващия път ми таких на повечето хора, за да не по-малко.
Палахме, младица. Зеления. Кой ти каза, че е зелен? Хора, Чай, къде си? тук има навсякъде хора, не мога да вярвам ни. Брат, не мога да се направя никакъв един чалендж заради вас. Лайм. Вот лайм. Пиши оранж, пиши оранж. Не лайм, човек, лайм. Двамата са на човек, лайм и оранж. Не, лайм. Лайм бе някакъв, лайм. Човек, хората ще пишат мене оранж. Лайм. Лайм. Съм за лайм. Лайм. No electric, Айде, no electric. Значи пиши, кой да кикнеш, кой да кикнеш, не, лайм е човек, лайм, силния лайм. вече няма да се получи. И ще ми дължиш Виктори след това. Това ще ми дължи Виктори. Ако той се замине, Лайм е, не оранж. Не. ще видиш. Човек, оранж. Не оранж. Оранж никога не е оранж. Това е факт. Човек, ако си оранж, не гласува за теб. И аз знам кой е друг. Ето ме. Човек, аз знам кой е друг. Лайн, да. Лайн. Но то не ми вярва, тогава оправяй се сам. Анго не ми вярва, те плачкам. Лайм бе хора, лайм. Добре, айде, лайн. Вот, лайм бе хора. Вие не знаете какво значи лайм. Като лимона. Като един силен лимон. Няма шанс да е някакви друг. Давим ти го. Лайн е, я човек, в чата той беше написал I am the lion are imposters. Брате, сега всички за лайм. Направо сте ми изял за момчето. Всички гласуват. Човек, Дали това Виктори ще бъде наш, нали Георги? да, и се чуваме да си Виктори. Мале, колко е силно бъде вътрешни. Аз знаех от самото начало. Познах ли? Познах ли, че е лайм? Той беше написал дори. Човек, той къп е, бе. Човек, човек, аз се сменявам, не дай реди. Не дай реди, сменявам си скина. Брат, какви червения? Пак съм импостър. Георги? Да. Лайн дори доминал. Кюми е. Кюми. Кюми. Чо? Добре. Сега няма паднат двама импостъри. А ще е един. Брат,
Какъв е това късмет, бе? Бати селския късмет! Мислиш, че ще ти го дам лично. Това ти бъде бати селския късмет! Човек, как се мене? Човек, ако си нинджа, е по-голям шансът да си постър. Ако си нинджа. Човек. Човек, какъв е това селски късмет, бе? Ще разбереш кой ще ти да български. Брат, какъв е това селски късмет? Човек, стани нинджа. Ако си нинджа, е по-голям шанса. Бать, ако съм аз, направо съм и бати селниния. Не ми трябва червено. Аз съм и бати селения, брат. Как съм аз? Не, няма да играя. Човек, аз съм и бати селеният. Човек, от мене по-голям селени няма да има. Защо? Човек, аз край, вече съм номер 1 селени на България. Човек, аз вече съм номер 1 селени на България. Защо ти се на мен? Брат, защо? Какъв е това селски късмет? Брат, от по-селски късмет към няма да има България. Брат, такъв селски късмет няма да има никъде друг, бъде, България. Само аз съм най-селски. Ако съм аз, се го казвам. Не съм аз. Вече не съм аз. Ако още не съм аз, не съм аз, бе, брат! Дойдете ти му казвам във видеото! Човек, но къв беше този селски късмет? По-селският моя късмет няма да има никога. Моя е най-селския късмет. Човек, аз имам най-селския късмет на цялата планета. Не съм аз, бе, ето ти правя таск. Няма да искате да чувам. А сега? Къде? В Electrical. Добре, отивам. Electrical. Брат, този път не бях аз. Има си доказателство. Не, човек, още двама. Не давай, Реди. Чакай, още двама. Не давай, брат. Защо даде? Този път пак не съм аз. Човек, идите. Бях бати селския късмет. 3 игри поред и постър. От такъв селски късмет няма да има по-голям. Чудиш ли се къде отидох? Чудиш ли се? Чудиш ли се? В сактите. Пусни си звука. Няма ти дам пето. Брат, аз буквално го направих. Ангел, по-селски моя късмет няма да има никога.
Кой беше, бе, брат? Гласувам за Грис. Грис ме чока. О, мъга! О! Грис, бе, брат. Ало! Човек гласува за Грис ме чока. А кой те уби, бе? Убите Грис ме чока? И ти се уби Грис ме чока. Как можа Грис да уби с ангел? Слушаш ли кой? Чакай, човек, в игра сме. Искаме да видим кой се бие. Грис ме чока, някакъв Розов или аз? На президента игра. Защо? Човек, идвам. Какъв е кода? Вики, але мерте десни всъщност. А къде е Вики, брат? Вики го няма цяла игра. Цял клип го няма. Ало? Вече написали Да. X. Фо? Два пъти буквата на Кет. Да. Като печатна. Като печатал на? Да. Р. Печатно на, да. W и Q. Идам с ключечи. Омага! Човек, унатял кода, защото ако това не го премахна, аз ще се гръмна. Бе, да искам да натисна кода и той ми се е 3. R, C, C. Ключе. Да. Като печатно Р. Р подай. Да. И W W и Q. Идвам, брат. Брат, тук прави ключечи. Ей, копират! Копират! Чакай, човека! Сменявам си името. Няма да съм Мордекай. Си. Помня кода. Човек помня кода. Джиджи. Аз съм Джиджи, брат. И съм златно Джиджи. Човек, той си дал пари за играта. Кой ти дава пари, бе, маняк? Защо го падна? Човека, какво си направил? Ангел, човека, какво си направил? Няма да ме файси. Господин директоре! Защо ги киквах и бендос? То човече ми иска гайта ти. Ела така. Не. Ела? Няма да ти приятел, ако не дойдеш. Бай. Айде, хайде. Тати! Разкари. Няма! Ако стана човек, ако стана, аз че съм побъркал.
Истинския късмет ми се завърна. Човек ама ми бати селския късмет. Излъчи тук. Човек казва ме бати в селския късмет. Човек, по-голям моя селски късмет няма да има. Хора, го извикаха така, че хора, сега ще продължим с Майнкрафт. Само и тук така излизаме. Опа, излизаме. Отиваме тук. Хора, ще се влиза в Майнкрафт. Хора, все пак на другия ми телефон така съм видял на Fortnite и са много дълги. Затова ето си циквате всичките видео, останаха ми 4. Какво за е това пък? Какво става, бе? Ами окей. Ето вземам тренер кола. И така го поставям на Керима. Ето тук го поставя. Пам. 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 Ами на Керима. Това искам нещо, което майка да го приятел. Хора. И сега хора, това е моето оцеляване в един байон. И така хора, а само да кажа, това няма да е края за този епизод. И ще продължим мината за копаене. Не мога да минат, прекалено съм висок, прекалено съм имал кафтета. И сега тук копаем на долу като нормалники. Оп, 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 оп. Чекайте, какво да малко се разпра. Хора, ето ми, хора. Вие все пак знаете ли са? Dino.19 какво се добавят? Аз знам. От този човек, който се играе Майнкрафт. Знам информацията. Dino.19 добавят имерозени инструменти. Това е от моя приятел Митко Тромпета. Хора, взимат. Не купайте на то. Това не бе купах на това, че е на бедрук. И той бях само с лесна кирка. Много добре финки. Цялата се празнала кирка. То се няма го. Понимате до сега чак да съм го убил. Брат, това колко на цялата да купая. За да ме един диамант. Не, това да ме нещо. Хора, отивам ще правя един чист. Цялата си като 20 метра.
тук имам една рапа. Хора, чакай. Къде са те честове? Ето си прави един чест. Това не мога да го стана. Хора, това е някакъв бък. Не мога да ги оставя на килима. И това не мога да брат власт. И това да го сложа и да не ми тяпват. Тук се остава. Това да е мантра, трябва да се направя обсидиан. Обсидиан на крафтинг тейбъл. Имам всичко. Това се ми чака. Едно мога да го сложа. Някъде и сложа тук. Тай, тук е тук ни. Това и това. Това се остава. Това е къде? Тук. Ето ще слагам един. Не бъде умния. Броня, той твой. Ще запазя това за някога. Път, сега се опитате да си събирам снег. Защото хора, ето например не видя няколко тикви. Да не има. Да взема тикви. Сега снежните вече. Отивам чога и яна за... Ай, Марко, кажи бананки. Младежо, форс домашно имаш ли? Да, на после ще го пиша. Кога после като е 6:05? Айде, седай. И да е това чао.